Велика е силата на природата. В нейния безкрайен кръговрат няма отпадъци. Нищо не е безполезно или излишно. Всяко листо, семе и дърво се преражда в нов ресурс. От самото си създаване преди 20 години Екопак България прилага най-важния урок на нашата планета – да превръщаме отпадъците отново в ресурси и така да опазваме крехкото й равновесие. Природата е нашия най-голям учител. Ние сме първата и в последните 20 години най-голямата организация за оползотворяване на отпадъци от опаковки в България. Развихме мащабна екосистема за събиране, сортиране и рециклиране на над 66% от пуснатите на пазара опаковки в България. Работим в 94 общини, като събираме и рециклираме материали, които предоставяме на повече от 30 предприятия не само в България, но и на Балканския полуостров. За 20 години предадохме за рециклиране общо 1 600 000 тона отпадъци от опаковки. Спасихме над 10 милиона дървета. Спестихме на планетата 24 милиона кубични метра вода, 5 милиона мегаватт часа електроенергия и 2 милиона барела петрол. Вярваме, че всяко нещо, което правим тук и сега, има значение. По пътя си срещаме много приятели, съмишленици и партньори. Благодарим ви, че сте заедно с нас.